оръжие. Всичко става на мига с оръжие. По-забавно е така, нека всички коленичат с наведени глави. Трябва им водач, това е стрес, седи. Своите желания накратко изложи с оръжие. Играта спи. Щом силата е с теб, сега си обруци лакти и крака. Удрай смело и ще разберат. Без никакво вълнение, направи представяне и гледай как ще се смирят. Започни с брутално як пердак, разкъсай ги на пух и прах. Това направо ще ги разтопи. И безкрайно влизение, проведи обучение. Върти напред, плати наред с оръжие. Доктор Ди ще вдъхнови с оръжие. Ще съм пак герой любим. Искам татко да ми вярва и да се гордее с мен. Ще бъда гордорел, а не комар обикновен. Ако търсите мотив за подчинение навред, оръжие ви трябва 100 на 100 оръжие.